Спомняте ли си това? Разбра ли с кой говориш? С Христина. Нали трябваше си много далече? Ами трябваше, но имам много основателна причина да съм тук. И тя? Ами, чакам бебе. От кой? От теб, Василев. Ако падна, искам да знам, че защото съм скочила, а не някой ме е бутнал. Животът е толкова вълнуващ и прекрасен, колкото сам се избереш. Простете ми. Обичам. Знаеш колко ми пука, бате? И толкова те стигали там. Обвиняеме, псувай ме цял живот, да ме псуват още 1100 000 човека около тебе. Разбрали ме? И на мене сърцето ми е едно и живота ми е един. Това ясно ли? All I could taste is this moment, and all I can breathe is your light. And sooner or later it's over. I just don't want to miss you again. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. Знаете колко се моля да се махне тук, право няма такова гнездене си. Гледай си, че че адски много ме дразиш. Аре, стара да не си отваря малко стата. Чуваш ли какво ти казвам? Анатемосвам това предаване. Анатема! Ще го душа, разбираш ли? Вие луди ли сте? I want to black free. I'm black to black. I want to black free. Всичко това вече сте го виждали. Сега се подгответе за нещо изцяло различно. Гледайте началото на Big Brother Family. Утре вечер, 20 часа, само по Нова телевизия.